че все принцы и все короли. Просто подари мне один только взгляд и волшебный свой поцелуй подари, и я сразу сказочно стану богат, богаче, чем все принцы и все короли. Запахи цветов и весны. Добър вечер, Варна! Здравейте на всички! Ние сме танцо-спортен клуб Черно море. Елате тук, момичета. Ето тези малки, млади, прекрасни дами са нашите състезателки. Какво са спортните танци всъщност? Ние имаме два стила. Това са латина и стандарт. Всеки един от тези стилове има 5 танца. Така че при нас има много разнообразие. Това са самба, чача, румба, пасо добле, джайв, както и стандартните валс, танго, виенски валс, фокстрот, куикстеп. Също така, при нас има много състезания и много изяви. Запишете ли се на спортни танци? Мадамите ще носят красиви рокли, момчетата ще бъдат изискани джентълмени, ще ходите по състезания, ще печелите златни медали и купи. Много участия, много състезания. А както виждате, ето това представляват нашите танци. Красиви, млади дами, изключително хубави движения. А сега ще ви покажем и още малко танци. Нашите дами много искат да се изявят на сцената. Нека да ги аплодираме! Чем все принцы и все короли. А сега един и от най-атрактивните, най-бързите, най-енергичните танци за вас – джайв. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Everybody in the club, so come on, let's ride. Артистите обичат аплодисменти. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really beg you, my lord. To me, learn is just like a sport. Anything fine, it's all good. Let me perfectly sing the trumpet. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. Нека силно да ги аплодираме! Това, разбира се, беше само част от това, което може да видите или до което може да се докоснете, ако се занимавате с танци. Ние се намираме във Варна Тауърс. Имаме групи за деца, за бебета. Ако детето ви е на 3 или 4 много иска да танцува, или вие се чудите как да му изразходите енергията,
може да дойде при нас на Baby Dance. След това, ето тези дами, всичко от 5 до 12, 14, 16 години. Това са нашите състезатели. Имаме само момиченца, имаме и двойки. За жалост, днеска сме в много намален състав, тъй като повечето ни двойки са на състезание в Несебър. Пожелаваме им успех. Разбира се обаче, танците нямат възраст. Може да танцуваме, когато сме и на 30, когато сме на 40 и на 60. Имаме групи за социални танци, за възрастни. След като сте приключили уморителния работен ден зад компютъра, идвате в залата, танцувате, разпускате, забавлявате се и се усмихвате. Може да сте на 70 вече да болят кокалите, но влизате в залата, раздвижвате се и оправяме малко тялото повече. Нека да ви представя и нашите звезди. Това е Марти, нашата мини госпожица Полина, Лора и разбира се Ева. Малко са притеснени като излизат на сцена, много се вълнуват. Благодарим ви, Варна, благодарим ви, че бяхте част, благодарим ви, че се наслаждихте и ни уважихте. Това бяхме ние, Танцов спортен клуб Черно море.